Здравейте на всички! Имаме вече приятна новина за всички половивчани. Стадиона вече е въведен в експлоатация. Видях, че и БФС мина, така че отутре спокойно могат да си продават билетите за мача Ботев и Левски. Това, което обещахме, го изпълнихме, така че всички половивчани могат да бъдат спокойни, че могат да докарат семействата си на това хубаво събитие. Надяваме се да стане един голям празник за града, защото всички знаете, 10 години го чакахме, то се случи най-после. Имате ли представа на какъв принцип се продават билети, тъй като интерес към двоя ще бъде голям и хората се притесняват, че няма да могат да се закупат билети? От утре ще започне продажбата на билети. Това, което знам, че ще започне с билетните каси от място. Имаме много заявки по 50, по 100, по 200 билета, които ще бъдат обслужвани директно от базата в Коматево, за да няма натъпване по касите. Доколкото знаем, през ивентите ще се пускат билети, така че няма да има проблем. Все пак има пълни 10 дни за продажба на билети. Виждаме, че все още има довършителни процедури. Какво остава, за да е напълно готов стадиона за матч с срещу? Довършителните процедури са премолепението на тривата, изрязване на парчева марина. Това са неща, които са от втори етап на стадиона, но аз съм пълен ангажимент към клуба, че ще ги свършим. Гори скайбоксовете се боядисват в момента. Преди малко ми сигнализираха, че са пристигнали мебелите за намитница и обмитяване. Те са вече готови. До 29 с матча с Левски ще бъде готови, всички скайбоксове ще бъдат готови на разположение, ще бъдат монтирани вип-седалките отпред. Всичко ще бъде приключено, така че да проведем матча както трябва. Феновете на Ботев няма за какво да се притесняват. Разбира се, наскоро бяха отпуснати обаче средства за довършителните процедури на стадиона. Кога се очаква да започне тази реконструкция? Значи очаквам от общината да подпишем анекс. Те чакат съответно решението на общински съвет да влезе в сила. Надявам се утре това да стане. Анекса ми казаха, че е подготвен. В момента, в който ме сигнализират, имам подписал анекса. Аз утре съм извикал от двете фирми, които ще работят металните конструкции на разговори, за да поръчаме метала и съответно да имаме пълната козирка на стадиона и фасада. А за фасадата вече материал съм го поръчал. Благодарим. Благодаря. И честито. Благодаря ви на вас.